искаш да ни кажеш? Виж сега първо аз съм малко, ще отклоням първо темата, защото съм малко... Имаш където искаш да се отклоняваш. Ушашавен съм малко. Гледай какво нещо е. Ти ми се обади преди няколко дни, нали, когато аз направих анонса, оговорихме се за днес и как не събира, всъщност как точно Бог не събира с Лили Божкова, която е моя приятелка, човек, който уважавам, по повод предишния гост, за отец Виктор Христев. И сега тук точно искам на тази тема само за малко да се върна, защото аз познавам този отец. И когато познаваш някой, аз това и казах сега отвън, това е един страхотен човек, който, чакай само да ти кажа, аз нося кръст от малко повече от година, който е осветен точно в тази църква, точно от него. Според мен тя е... Дори с дъщерята си говорихте за него. Да, дъщеря ми ноември месец, края на октомври бях на 4 дни в Златоград да покажа точно тази църква на дъщеря ми и точно този отец да я посвети в вярата, да й говори за Исус, за доброто, за това, че не трябва да бъдеш завистлив. И сега аз искам да те помоля в най-скоро време ще ти оставя номера на отец Виктор, да го поканиш, защото какъв човек е той, аз го познавам лично. Според мен Лили е... Тя взе принципна позиция без лични Тя се е използвали като трибуна. Не знам кой е това момиче Александра, но този човек пътува всеки петък от Пловдив до Златоград, за да води събота и неделя службите и пак се отива в Пловдив да гледа децата си, нали, и там да работи. Показа ми документи, ми една такава книга с етапите на реставрация на тези икони, за които говорихте. Аз съм сигурен, че тази проверка ще удари на камък и че тази жена, Александра, може да има нещо лично към него и да си търси... Прозиране и такова отношение. Защото аз четох материала и нали че го обвинявали, че танцува в дискотеката Кючеци. Той идвал на мое участие, нали? И това, което на миналата Коледа бяхме заедно, пак бях в Златоград, тогава се осветих и кръста и помня, че преди 12 той каза на здраве, защото след 12 не мога да пия, утре сутринта съм на служба, нали, видимо, така е прието, може би, от техните канони или не знам. Мисълта ми е от него, знам, че едно така в личен разговор ми казал, знаеш ли какво нещо е някой път, за съжаление, да си в 10 часа на погребение, в 12 часа на кръщене, в 2 часа на сватба. Нали, отеца трябва да бъде, смятате какво напрежение. Това, че танцува, какво лошо прави човек като танцува. Аз нямам търпение да мине тази... но умишлено не ги пуснах, защото много вече... Той е бил този човек е... Аз заставам абсолютно в негова защита с целия си авторитет, защото имам късмета от година и половина да го познавам и като личен изповедник. Айде така да го кажем. И нямам търпение тази проверка да се състои, защото реставрациите са на място, в което може да се реставрира, не просто някой художник от Стария град. Категорично.